Данъчните инспектори от Националната агенция по приходите са разкрили схема за източване на ДДС, при която собственици на скъпо струващи автомобили ги регистрират като товарни и по този начин ощетяват държавата с стотици хиляди левове. Това съобщи изпълнителният директор на НАП Красимир Стефанов, който представи резултатите от започналата през месец юни проверка за имотното състояние на собствениците на скъпи автомобили. Темата в новините днес. В правилна посока ли рови Националната агенция по приходите? Схема за тегляне на ДДС от бюджета чрез регистриране на скъпо струващи автомобили като товарни са разкрили от НАП при проверка на собствениците на луксозни возила у нас. По време на ревизиите служителите на НАП са попаднали на много интересни случаи. Това са товарни автомобили, с тях се превозват вар, цемент, тухли и други строителни материали. В кавички. НАП са започнали проверки на 105 притежатели на луксозни автомобили. До момента от тях са приключили 46. При 31 от случаите гражданите са декларирали достатъчно средства, с които могат да си позволят скъпа кола. Останалите обаче, по думите на Стефанов, са дали смехотворни обяснения. Една фирма, която притежава автопарк от 209 автомобила, сред които Бентли, Ферари, Мезарати, Мерцедес и така нататък, са декларирали пред НАП, че основният приходоизточник във фирмата са само заеми от физически и юридически лица. Едно от физическите лица, за да докаже доход от 600 000 евро, е декларирал заемодатели, т.е. физически лица и фирми, които са му дали заем в порядъка на 100 лица. Т.е. 100 лица той е декларирал, че са му дали заем. Възможно е, след като ревизиите приключат окончателно, имущество да бъде запорирано. Проверките продължават, а докладите от досега събраната информация ще бъде предадена на компетентните органи. Гост в темата на новините днес е членът на управителния съвет на Асоциацията за противодействие на икономически измами Султана Българенска. Госпожо Българенска, здравейте и добре дошла. Собствениците на скъпи автомобили ли са най-големите хитреци в държавата, криещи реалните си доходи? Ако бяха само те, с мен да ги нахраням. За съжаление, просто да се крият доходи стана едва ли не приоритетно, едва ли не морална норма, така че все от някъде трябва да се започне. Или както беше през лятото от търговците на зеленчуци? Не бих казала, че точно там са големите измами, но от някъде казах, трябва да се започне. Защото в Гърция, например, ако излезеш от магазин без да притежаваш касова бележка, просто глобата е еднаква и за този, който не е издал касова бележка, и за този, който не е потърсил касовата си бележка. И за съжаление в Гърция 20 години се борят с този проблем, така че той не е нов за нас, но трябва да има воля, за да се справим с този проблем. Всички да сме еднакви, данъкоплатци, да не се делим на по-големи хитрици, по-малко и най-глупавите, които си плащат данъци. Госпожо Българенска, още по времето на госпожа Мария Мургина от Националната агенция по приходите се заканиха да проверяват политици, дали лъжливи данни за своите доходи. Защо до сега не сме чули нито една такава проверка? Защото у нас се потъпква един важен инструмент, каквото е реалното счетоводство. Това е основната причина, за да няма данни за много неща. Просто от 1968 година, този проблема не е от сега, но в последните 20 години в предприятията не се води реално счетоводство, не се създават истински документи, не се осъществява контрол от нито една институция, как тогава да имаме информация да се санкционира някой. Ние нямаме доказателства за това, разбирате ли? И всички усилия остават на празни. Така че моментът е най-подходящ да се обърне всъщност голямо внимание на този инструмент, счетоводното законодателство в страната, да се осъществява контрол. Сега глобите са символични. От 50 до 150 лева на предприятие, което е нарушило по някакъв начин счетоводното законодателство. За мен това е подигравка с тази професия. Знаете ли, за мен направо е трагично това, че се търпи толкова години и аз приветствам всички, които правят усилия в тази насока, защото в края на краищата, стъпвайки на едно реално счетоводство, нещата всички ще дойдат на местата си, разбира се, и контрола.
Госпожо Българенска, още през месец юли обаче един от всекидневниците писа, че е запитала Националната агенция по приходите дали и какви данъчни декларации е подал господин Ахмед Доган. Естествено, че не са получили отговор, защото шефът на агенцията нямал право да коментира. Така ли трябва? Ами, вижте, това доколкото е лична информация, да, но доколкото това са политици, които би трябвало при тях всичко да е прозрачно, според мен не е точно истината, че нямат право. Да, наистина лични са данните, но има други механизми, през които, с които всъщност би могло да се набави тази информация и да е ясно как са придобити доходите и така нататък. Така че информация има, стига да я поискаме. Ако има контрол, всичко ще има. Ето, например, през тази година пред Сметната палата лидерът на ДПС е декларирал 366 590 лева от стопанска дейност. Никой обаче не знае каква е тази стопанска дейност. Ами, вероятно има приложени документи към декларацията. Сега, вероятно, както каза и господин Красимир Стефанов, компетентните органи биха могли да проверят, защото към декларацията винаги се прилага основанието, въз основа на което е получен дохода. Така че няма начин да няма информация. А по какъв начин НАП може да установи истинността на тази декларация? Ами, вижте, счетоводството е двустранно. Тоест, винаги на едното място имаме създаване на актив или плащане на разходи, от другата страна винаги имаме някакви средства, така че които се използват за закупуване на този актив или за правенето на този разход. Тоест, примерно за тази декларация веднага може да се провери, да се установи кой е платил този доход, какъв е неговия източник, оформен ли е правилно, има ли договор, каква работа е свършена. Така че много информация може да се получи от нея и горе-долу прилича на, не знам дали си спомняте, Татяна Лолова имаше нещо такова, как се чете телефонния указател. Просто набирате един номер и почвате да си говорите с човека и разбирате много неща за него. Така и тук. И декларацията годишната съдържа много информация, а най-много информация в реалното счетоводство. Ако има воля политическа да се приложи тази норма и да има контрол, вярвайте, България е една малка страна, данъчното законодателство е рай за целия бизнес, с изключение на осигуровките, така че няма какво да желаем, всичко е точно. Един кратък отговор на последния ми въпрос, като се върнем на новината от днешния ден, която беше от Националната агенция по приходите. Има ли полза от подобни акции? Разбира се, че има, защото някои хора наистина почват да се стряскат, но не бива да се спира до там. Просто трябва да се продължи това нещо и да има реална полза и обществото. Има ли финансова дисциплина в държавата? Всичко ще бъде наред. Няма ли финансова дисциплина? Водим ли данъчно счетоводство? Тия акции ще бъдат просто пиар акции и нищо повече. Благодаря ви много. В правилна посока ли рови Националната агенция по приходите бе темата в новините ни днес. Наш гост бе членът на управителния съвет на Асоциацията за противодействие на икономически измами Султана Българенска. Младите водачи нямат